това видео ще разгледаме как да плетем с машината на Ади King Size Express в кръг. За тази цел ще я настроим на плетене в кръг с това бутонче. Горното е да плетем на редове, а долното е да плетем в кръг. Ще използвам стенли деним. Тук започвам от черната игла, която маркира първата бримка. Отново си оставям малко повече, ако има нужда, от преждата. След което започвам да правя първия ред, като първата игла захваща преждата, втората я пропуска и така редуваме, докато стигнем отново до черната игла, първата черна игла. След което слагаме преждата в мишководача, затваряме го и продължаваме да въртим в същата посока, като внимаваме да не се изпусне бримка. Важно е преждата да не е много опъната, но да не е много свободна. Ако е много свободна, ще изпуска бримки. Ако е много опъната, има опасност да се счупи някоя игла. Важно е при плетенето с машината да следим преждата да минава под тези червените, а да не остава така отгоре. Ето както тук, важно е преждата да мине под червеното, както се е случило ето тук. Когато плетем в кръг, вече може да използваме и брояча, който отброява правилно. Всеки път, когато мине през черните игли, добавя нов ред. Така можем да следим своите редове при плетене. За да завърша плетивото, вече след 119 реда, както показва брояча, освобождавам преждата от мишководача. Тъй като в случай не ми е останало много прежда, ако искам да продължа, просто добавям нова прежда. В случая аз искам да приключа и затова, за да освободя, бавно и внимателно въртя дръжката, за да може иглите да освободят плетивото и да остане само по една бримка, която може лесно с иглата да взема. За целта ще използвам просто друг цвят от прежда деним и започвам да изваждам бримките една по една, като внимавам никоя да не падне, защото без да е нанизана, защото след това доста бързо се разплита. Ето и готовото изделие. Можем да го разпънем малко, за да получи своята форма и бримките да се коригират.